Здравейте на всички журналите, здравейте патки, аз съм Клопи и днеска само това ще е кратък клип от една или 50, от минути или секунди. В този клип ви съобщавам, че скоро ще правя интервюта на мои приятели, де снимат, разбира се, имат клипове в YouTube. Сега, например, The Master of Георги Колев, т.е. Гол 7706. И да, те ще са в Майнкрафт, как са запознали с Майнкрафт и с други игри. Така. Това беше от мен. Надявам се да сте разбрали. Така, извинете, че е тук Battlefield и хора... Ще вечеряш, като се навечеряш тогава. Една секунда. Добре, това беше от мен. Надявам се да ви съм помогнал, да сте го разбрали и чао!